две на бач, ту. Пар, две. Дай пас. Не! Телефона ми! Хора! Не! Чайте, хора! Ора, играме! Взеха ни топката. Хора, бяхме под много лоша атака, но те не успяха да вкарат. Дай пас! Матео малко по-назад. Бате, какво беше това? Вижте, Неймар треньор! 3-2! Почивка! Почивка, тренировка! Не! Моля те, Иване! Базикам се, хора!